Боже мой, те са навсякъде! Поредици епизоди от всичките ви любими предавания са пощурели по Cartoon Network. Те напредват. Не можете да ги удържите още дълго. Това е Cartoon Тун претоварване. Само по Cartoon Network. Боже мой, те са навсякъде! Поредици епизоди от всичките ви любими предавания са пощурели по Cartoon Network. Те напредват. Не можете да ги удържите още дълго. Това е Cartoon Тун претоварване. Само по Cartoon Network. Внимавайте! Поредици епизоди от всичките ви любими предавания са пощурели по Cartoon Network. Вече няма нужда да ги удържате, защото днес е големия ден! Точно така! Още епизоди само за вас днес в Cartoon Тун! Внимавайте! Тонове поредици епизоди от любимите ви предавания вилнеят из Cartoon Network! Това не е за страхливци! Те пристигат и са неудържими! Вижте още в Cartoon Тун! Утре само по Cartoon Network! Боже мой, те са навсякъде! Поредици епизоди от всичките ви любими предавания са пощурели по Cartoon Network. Те напредват. Не можете да ги удържите още дълго. Това е Cartoon Тун претоварване. Само по Cartoon Network. Готови за още забавления? Това е Cartoon Тун! Cartoon Тун ще се завърне веднага след паузата. Това е краят на Cartoon Тун, но вие останете за още забавления. Готови за още забавления? Това е Cartoon Тун! Cartoon Тун отново е тук. Какво облегчение! Още забавления веднага след паузата. Cartoon Тун се завръща с любимите ви предавания. Cartoon Тун е към края си, но ви очакват още много забавления.